И здравейте хора, аз съм Пепи Мицев и с мен е то мишка тук. Ето тук педел. О, Пепи! Не е педел. Съм ти педела! Не си педел! Пепи, кажи здрасти на YouTube! Здрасти, YouTube! Това ще го качвам наистина в YouTube. Кажете здрасти на YouTube! И сега ще измерем някой късметлия. Брат, здравей! И ето го нашия късметлия! Нищо, че имам 3 абоната, да го следваме, то няма да спираме да го следваме. Снимам! Така, защото... Кара! Тенгара! Бате, искам да ме снимаш! YouTube ме пати! Снимайте моето лице! Виж ми лице! Аз имам рога! Айде покажем бързо базата. Айде, бате! Дай ми покажем базата, човек! Покажи ми базата! Тук е това нашия парк! Дето играем като луди! Да. Въпреки че той има 3 абоната, ние ще ви покажем нашата база, която си направихме днес. Малко разрушихме. Да. Нищо. Но Ето сложихме има. това, за да можем да седим. Е, това дърво тук ми е базата. Ето нас? тук, там, да, наш. Е, тук щупихме 100 клона от това дърво, щупихме тия клони, Дами и разните. господа, ето този клон, ако някой успее да го щупи без резачка, само с ръце, Е, много Бог. му казвам. Просто е бог. Бог. Е, там има един батут. Ще облича. Е, там жълтото. Намерих една капачка, на която пише хората обичат Обичай люто. като мен рано. Става сутрин 5. Виждаме сега. Снимаме. Значи, имаше една капачка тук. Не капачката, дето пишеше, че затъгълът те чака някоя матка. Имаше на една капачка, затъгълът те чака някоя матка. И аз се обърня там. Нямам се заснеми. Чакай малко, че държа телефона. Той иска. Кажи ме, че го съсне. Аз с него. Заснели ме? Да. Ако ме покажеш пред YouTube, вече няма да съм ти правил. Стига ли човек, аз снимам за YouTube. Аз снимам за YouTube. Добре, толкова просто няма да го показваме на YouTube. Добре. Защото... Не така прави. Нищо. Човек, покажи го, семията. Ще го покажа. Нали искаш да имаш повече абоната? Да ти се хилят, човек. Я вижте. И Наско пристига с геврака. Хора, вижте ме. Пристига с геврака. Вижте ме. Колко съм ютубърче. Сега ще ти чупа телефона, ще ти побия. Виждате един бой. Меле. Елате да снимате как нашия шампион ще мине на трета арена в Clash Royale. Добре, бързо. Включвай си телефона. Включи си Clash Royale. Бързо. Включвай го. Айде, че да. Clash of Royale. Дами и господа, виждате как Пей. си вадя телефона. Виждате как имам пейчето. Ама наистина ще го качвам. Добре, гледай сега. Кой виждате? Дами и господа, сега почвам батъл и ще стана четвърта арена. На Трета арена и вече изместих Горан. Пешо! Те не знаят кой е Горан. Здравейте, аз съм Горан и той ме измести. Ма скоро аз ще му натрия носа. Гледайте сега как атакува с глупавата си пека и глупавата си Валкайър, които са на първи и на трети левел. Какво бе на трети левел? Моята Валкайър също е на трети левел. Колко виждате огледално на...
папата. Айде бе, само на хората да дойдат в втора парк да се запознаят с тебе. Хора, елате в парка на Димитър Петков да се запознаете с звездата, която го снима. Нашия нов ютубър. С ютубъра и нас, които участвахме в клипа. Пепи, ля ме виж! Сега го гледайте как губи и изпаши. Не кажеш, че си изгубиш и пишеш. Показва си газа. И ти ще изгубиш пишки. Обаче твоята. И твоята. Вижте му пръста. Уникални символи. Ще ми унищожат кола. Вижте му Ма ти нищо не виждаш. По-добре махни го това от този клип и снимай други. Това е глупост тук. Не, човек. Не. Ама човек, ти ще загубиш така ли? Няма да загубя. Вярвам в теб червен. Пишлето. Ето отново, аз ще се държи като луда крава. Ще ме снимаш ли само до една жълта парзалка? Ще я покажа по-отблизо. Как се Ето, кадраш и гледай на камерата какво се появява. Ама на PlayStation изгледах. Хора, вижте и мене. Вижте и мене какво правя. Мишо, разкарай се от кадъра! Всеки може да ги ходи да видиш. Мишо! Ако искаш ще направи канал. Да! И ето го ютубъра! Абе, такой го е. И това е Мишо, загубилия от Лего! От нашият ютубър, който в момента се смее! А това е Мишо, снима отблизо! Ето го и нашият ютубър отново! Може да кажете, че сме луди. Да, така е. Защото вие пиете наркотици. Не, шукам се. Но човек, ти къде влизаш да снимаш? В камера ли? Да. И довиждане, защото баба ми ме вика да се прибирам. Довижда! Съберете се! Довиждане от Мишо! Съберете се! Довеждане от гора! Довиждане от Мишо!